Здравейте хора, днеска играем на Mastercraft. Току-що чакахме дългия дъжд да спре. Нека сега да имаме късмета да няма дъжд. Защото чакаме да спре от дъжд от много време. Ябълката на обратно изглежда като някаква дупенце. Това диамант ли? Добре, нека да почнем. Това е моето приятелче плющото дъгичка. И това е неговата тортичка, която донесе да ядем по случай 4 месеца от направата на моя канал. От това, че направих канал. И нека да сме... Нека да минем... Приятелче, може ли първо да си взема точиците опит и да почваме? Добре, те са малко. Добре. Условията са, че можем да ползваме малко вълна, за да си помагаме, но не и на първия паркур. Добре, този първият паркур е на моето приятелче Личицето. Нека да го минем. Давай, внимателно. Ще успееш. Давай. Като нападна на човек. Реклама! О, не, ти ме съсипят. Ил. Това ме сотя. Ти си гледай твоето мобилно също. Не, аз ще чакам да ме заснемеш как скачкам. Да бе, снимам те. Внимавай, да не паднеш. Браво. Да внимаваме тук. О! Майко! Бързо трябва да се връщам. Хора, този клип ще е по-дълъг, отколкото си мислихме, но това е хубаво, защото тъкмо можете да разгледате финиш на моите приятелче. И този паркур, който направих, много е готин. Бързо да минавай. Сериозно, нищо не иска би. Да, защото имаш бутуши, поне аз забравих да си взема и бутуши и всичко, имам само малко златна ябълка. Чакай, Чакам те на финала. Аз имам и така. Ти свалиха, не ми да. Чакам те на финала, приятелче. Нищо. Много си готвим. Чакам те на финала, давай. Ще успееш. Дай. Няма да бързаме, тъкмо да разгледаме паркура. Много е готин. Тихо. Сега моя клон да не успееш. Браво, бе! Ти печелиш! Има палачинцици, бе! Палачинцици, вземам си ги, бе. Не се съди. Взех си малко и за мен и малко злато. 64 палачинцици, бе. Това ти хвенпай. Бе, мислих, че са палачинцици, бе. Сега как да слезем? Айде, надолу. Само чакай да взема. Тук са направил цветовете така да се извиват. Много готино, нали? Да, маме, чакай. Всеки разбра за твоите цветове. Чакам те тук долу на финала. Отново. Абе, това не е финал. Това е начало. Да, на началото те чакам. Ако искаш, можеш и да паднеш, да ти стане по-бързо. Не искам да умирам пък. Абе, няма нищо да ти стане такава малка височина. Малка? Не е малка. Давай Добре, готови. Минаваме към следващия паркур. Половин сърце ми иска би. Айде към твоя. Този паркур е като моето скринче. Чакайте, сега ще ви го покажа, като ми е тази нехубава реклама. Така. Това приложение използва други реклами и аз не го одобрявам. Значи, това е на моето скринче Hairband, само че има друга лента и изглежда по друг начин. Какво се бе? Добре, ето тук е този труден паркур. Можем да ползваме вълна. Минус едно сърце. Малко си зле. Минус едно сърце. Още по-зле бях. Толкова си път. Гледам да натискам микрофона. Само си зле. Стълбичка. Къде ти е името? Използвай купчетата. Не мога, ми има стълба. Давай. Бе, аз съм са. Бах! Бе, дай. Като ми е стълбата, по-добре си ги използвай. Оплаших се! Правилата не можеш да вадиш лък. Ако вадиш, губиш всички. Аз дори нямам сени. Избегай ме инвентарчето. Приятелче, трябва да ти вземеш селено това от последното. Давай. Аз иска да отида там един парк. Давай. Ох. Използвай купчетата. След стълбата.
който е правил картата е супер. Ама това си ти. Е, добре, ама и ти си про. Защото... Ако можеш да минаваш... Ако искаш не ги чупи, аз после ще ги щупа на креативката стана. Минавай си така. Приятел, че само да минеш. Искам с мене да победим и двамата. Иначе така не ми е хубаво само аз тук да седа на финала и да те чакам. Аз ще ти сложа малко наградки за това, че се трудиш. Повече наградки. И едно нещо, което беше в мен. Тия като ми пускат реклами така, ми рекламират разни глупави работи. Тук. Къпната вода. Чакай, обърках се. Аз съм в къпната вода. Но, обе, много си готино! И се виждаш прозрачно като някакво духче. Да, аз ще го щупа. Палачинки, супер. Откъде? Забравих да направя стълба. Оу. Каквото ще да става, аз падам. Ой. Хубаво. Тук е като морска пияна, между другото, съм го направил. Аз не знаех. Аз просто е така гледах да направя нещо, колкото да е декорацията хубава. Сам половин съвсем изхъби. На мен не знам. Добре съм ги направил, нали? Отивам на онзи първото там. Това е no! Това беше това чудовище от този бък в Майнкрафт, където като оставиш празно място на табелите, ти излага на табелите името no. Внимавай тук с лавата, че тук вече трябва да ги използваш купчетата, няма как. Не, няма. Аз ще се справя като истинско геройче. Какво гледай, че говорим да минем паркурите? Да бъде. Като истинско паркурище. Това не е много труден паркур, само че не виждам краят, което е гадно и... Тук забравих дори къде е краят. Чакай. Внимавай! Ти си... Какво? Браво, приятелче! Ти си гати първото. Може ли на мен златна ябълка? Аз влезнах и намерих се къвище. Имам толкова много лъкове, толкова много следи и ще те изчакам. Хора, аз сега отивам до къщичката ни да взема някаква златна ябълка, защото тя дава против горене сила и не мога иначе да мина, защото аз ще изгоря. Видяхте откъде мина моето приятел, че то знае повече за моята карта, отколкото аз самия знам. Нека да вземем ябълка. Ям съжалявам, че пръщи, просто така трябва. Добре, нека аз ще го мина набързо, този не е много труден, само че е малко така досаден. В смисъл, този клип е дълъг, но вие искахте дълъг клип. Ако искате още от тази поредица, натиснете лайк бутона и се абонирайте за каналът ми. И да. Вече направя мини бе, не ми стой като там, като статуя. Бързо. Оцели го. Сега ще видите. Айде. Не! Служи ръчката, ще изгоря. Давай. Какво? Ти не си тук. Обърках се. Съжалявам, приятел, че май ти си победител. Вземи наградата за победата. Поне виж какво има. Аз добре ще видя. Чао, хора, това беше от нас. Това си е за теб, аз не искам. Аз искам да изляза, защото това беше... Има парички. Хора, ако искате още от тази поредица, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми. Нямам камбанка, просто не знам, аз съм я спрял, не знам как. Има камбанка. Чао, хора! Очаквайте скоро още паркури. Довиждане.